Сега ще ви разкажем една история с българи блокирани в Франкфурт. Ще ги включим на живо там. Заради отложен полет на Wizz Air, групата от около 100 човека не може да се прибере. След наместа на българския консул, част от тях са успели да се придвижат към София. Други обаче остават блокирани и чакат следваща възможност за полет. Към снощи поне 36 човека останаха блокирани в Франкфурт, както ви казах. Сега ще говорим с някой от тях. А после ще говорим с Богомил Николов от Асоциацията Активни потребители. Добро утро и добре дошли. С съвети, какво се прави в такава ситуация? Нели Благоева и Лъчезара Благоева ще включим. Надявам се да се виждаме и чуваме с тях. Здравейте! Здравейте! Разбрах, че сте приютени на гости и при трети пътник, който също ще ни се представи в... Да, вече ви виждам. И кажете какво всъщност се случи, кога идвате насам, след като имате билети и защо не са ви осигурили хотел, нали? Това е задължение на превозвача в такива случаи. Слушаме ви. Ще се приберем сряда след обяд. За тогава ни прехвърлиха полета. Билети не всички успяха да си намерят за сряда. Напротив, някои ще пътуват в четвъртък. Голяма част с частни превозвачи и бусове. Какво значи не си намериха? Всеки сам ли си търси? Или авиокомпанията му казва, ти пътуваш в сряда, ти пътуваш в вторник, за теб намерихме място в четвъртък, спите еди къде си, хранят ви еди кои си, смисъл, как така? Това, което правят Wizz Air е всеки един да трябва да се обади самостоятелно, да си каже номера на резервацията и да бъде прехвърлен в даден момент. Също, реално погледнато вчера ситуацията достигна до момент, в който ни казаха, че единственото, което могат да направят, е да върнат парите за билетите на хората, билети, които са купени преди седмици, може би месеци, да им върнат парите. И всеки се оправя както може, защото вече Wizz Air нищо не могат да направят. Доста хора останаха единствено с този вариант. Нас ни букнаха билет в сряда, но много хора останаха без никакъв вариант. Реално погледното ни предложиха решение. И те какво, разбрахте ли какво ще правят? Защото така пеша не става, нали? Ами, имаше част от хората, които отиват на почивка в България, въобще се отказаха от хора. Това са българи, които работят тук, нали? Други взеха, както нали спомена, свързаха се с някакви частни лица, които имат ванове, бусове и се договориха за по 100 евро на човек да ги извозят в България с бусовете съответно. Защото цените на билетите на авиокомпаниите бяха разскочили драстично. Да, имаше и хора, които си купиха билети за 400 евро на човек, но това бяха примерно 4 месеца предварително ефтин билет за Wizz Air, друго е, оставайки там на летището от днес за утре, да търсиш скъп, вече много по-скъп вариант за прибиране. Кажете ми само, аз виждам отзад един прозорец, къде точно се намирате в момента и не ви ли се осигурява спане в хотел? Нищо не ни е осигурено. Това е Колю. Колю Митер се казвам. Да, той е един от другите пътници от полета. Запознахме се с него на летището и той ни предложи да ни приюти. Съответно, защото той работи тук и има квартира. Иначе от авиокомпанията нищо не ни е осигурява. Разбрах ви. Сега случват се такива неща, наистина, но има и регламент. Предлагам ви да чуете и Богомил Николовско, когато сега ще коментираме, какво трябва да се прави в такава и в други ситуации, които може би ще възникват, дали заради лошо време, дали заради дублиране на места. Аз ви благодаря и поне така едно приятелство в повече, ако има в случая, ще е единствения бонус, който виждам за вас. И лек път в сряда, ако всичко е наред. Да ви кажа всъщност, че имаме отговор от авиокомпанията. Там са уточнили, че заради лошото време в Европа много полети са били отложени или забавени. Явно този е сред забавените или отложените. Разходите на пътниците във Франкфурт ще бъдат поети в разумни граници срещу предоставяне на фактура и попълване на заявление на сайта на Wizz Air. Тоест трябва да се пазят всякакви бележки, може би. Богомил Николов с конкретни съвети към
нашите хора, които включихме оттам. Какво да правят в такава ситуация? Сега най-нормалното е авиокомпанията да се погрижи за пътниците, да осигури храна и нощувки, но има и такива случаи, в които по някаква причина не успява. И тогава вече пътниците се налага сами да се организират. Правилно са написали, трябва да си събираме документи за храна, за хотел. По-касова бележка. Евентуално за някакъв транспорт, защото хотела едва ли е на летището, нали? Той може да се намира някъде далече. Билет за транспорт, касови бележки. Да, всички друго. Тези документи и съответно да ги представим като искане до авиокомпанията. Но... могат ли ти кажат, нямам си нужда от това? Примерно съм си купил храна и ми много ви е сметката. Как не, абсурд. Какво значи разумни? Като напишат разумни граници, какво значи разумни? Сега, честно казано, и аз не знам. Най-вероятно, когато законодателството е написано общо, съдебната практика в един момент определя какво значи разумно. Сега едва ли 5-звезден хотел може да се приеме за разумно, нали? Но предполагам, че до 3 би трябвало да се сметне за разумно. Но по-важното в случая е, нали, освен тази дължима грижа, която авиокомпаниите трябва да осигуряват при всички положения, независимо от това дали е лошо време или вината е на авиокомпанията, сега в случая очевидно полетът е отменен. А щом е отменен, вече може да говорим и за компенсации, тъй като авиокомпанията може да отмени даден полет до 14 дни преди датата му. Да, няма такова нещо. Вчера. А сега той е отменен реално в последния момент. И доколкото разбирам, той няма да закъснее, а е изцяло отменен. Т.е. хората ще ползват някакъв друг транспорт или други полети. При това положение, сега тук има един трик. Най-вероятно авиокомпанията ще каже, вие може да се откажете, защото по регламент е така. При закъснение над 5 часа пътника може доброволно да се откаже и да му дадат малка цена, с която вече не може да се прибере. Да му върнат цената за билета. Но ако той не се е отказал по собствено желание, тогава му се дължи обезщетение, освен цената на билета. Значи, съвета към тези хора, които давате, е да не вземат малката сума, на която вероятно преди месеци са си купили самия полет, сигурно е бил евтин. Защото в момента за връщане ще е много по-голяма цената. Ето казаха, купиха си за 400 евро. Да не се отказват, да си купят по-скъпия билет, ако имат възможност. После трябва да им се възстанови и билета, и обезщетение да получат. И обезщетение, което когато е над 1500 км разстояние, то е 400 евро. Предполагам, от Франкфурт е над 1500 км. Да. Отива в тази категория. За по-кратките полети е до 250 евро. Да не се отказваме сами при такива ситуации в последния момент на отложен полет. Да, защото човек е в такава ситуация, може да реагира спонтанно и да сбърка. Хората са на линия, дали са чули този детайл с призива не се отказвайте. Ако са чули, могат да реагират, да. Да, това, което нас не притеснява, ако мога да допълня тук, е вчера компанията заяви ясно, че компенсации няма да има. Или поне представител на компанията, не знаем. Вчера успяхме да се свържем с представител на компанията там на място на гише. Какво казва? Или си вземете парите или няма да има компенсации? Да, дори питахме има ли вариант, нали, при връщане на парите и закупуване на нов билет да ни възстановят поне разликата между цените. Да. Казаха, че нищо няма да направят. Единствено, което ще направят е ни върнат парите за билетите и оттам нататък всеки се оправи. Което всъщност ни провокира, нали, да сте си правата по всеки начин, да се свържа с вас. Така, Ама не сте се отказали от билета, от пътуването, по-ствато? Ние сме част от хората, които не, но доста хора се наложи да се откажат, да. Не дейте, значи, добре. Това са им казали на място? Авиокомпанията може да реши да откаже, нали, но при това положение нарушава регламента и това означава, че пътниците могат първо да информират правоприлагащите органи. Не съм сигурен в случая дали унгарския орган трябва да се сезира или българския главна дирекция гражданско въздухоплаване. Тук е по-лесно в Унгария, кого да търсим? Така. Или да се завеждат съдебни искове, при което разбирате, че компенсацията ще набъбни с всичките разноски по делото. И последно, има много такава практика. Последно, понеже тази авиокомпания от тези, които няма, тук не знам да имат офис, ти всичко по интернет правиш. Къде да отида? Като съм събрал касовите бележки, къде да ги дам? На кого да ги сканирам и да ги... Как се процедира? Няма офис тук.
Би трябвало на сайта да има някаква форма за подаване на такива жалби или сигнали. Ако не, със сигурност има някакъв имейл, който трябва да е там, оставен на сайта. И оттам да се сканират тези бележки и да се приложат. Много ви благодаря. Ще следим този казус като един от многото, разбира се, не най-драматичния сигурно, но такъв, който поставя въпроси чисто потребителски.